Вейте, круасанчета, аз съм Кръско и това тук, както виждате, е GTA Online. Точно така, тя ми беше предоставена от един мой добър приятел. Днес ще играем Super Flat LTS. При малко си купих едно апартаментче, имах за някъде 200 000 си го купих. Не е лошо апартаментчето, сега го разгледах. Играл съм само една игра, от като цяло. Колко да видя как е, защото много ми беше интересно. Не съм пипал графики, просто така мързеше да ги пренастройвам. Стои доста бавно, зарежда. Само с пистолетчета ли? Бре, няма да е от LTS с коли. Аз исках с коли, но не е нещо, кой знае каква загуба. Къде са тия? Ние тук ли ще се качим? Видях ги. Добре, изключително зле съм. Аз не съм играл. 14 левел е акаунта. Ето те. Тия са тук. Къде е оня? Ето те. Крий се, братко. Това май ще дойде. Не е така. О, ес! Убих го. Това. Останах още двама, май. Я да видим колко патрони имаме. Добре, май не са много. Какво съм се сгъчкал при моя? Май да слизам. Браво, бе! Аз трябва да се скрия сега. Трябва да се хелна, но... нашия го убих. Ей! Losers. Да, моя грешка беше. Направихме по един кил, ама ние бяхме с човек по-малко. Малко пари, но 15 левел акаунт. Да, то единия лев много след това. Добре, аз направих един кил. И той направи един кил. Ама... от техния отбор това направи всичко единия. Аре сега да играем Battlefield. Какво са гласували другите? Рандом.
Добре. Чакаме хора явно. Намерих хора. Намерих хора, трябваше да го спрем пауза за малко. И са тук един 510 ранг, нещо хакер ми се струва. Той е толкова висок ранг. Аре, инвайтваме. Аре, така ще играем. Двама на двама. Няма да залагам. Просто да цъкаме. Сложил съм го само на пистолетчета. В смисъл, то така ми излезне, но после махнах тя, които си от самите хора, които си ги купили. Защото аз не съм си купувал оръжие. Може би ще хода след това. Качвам се в колата. Това печага. Единия го убих. Къде е то? Айде! 3 рунда го направих, като хоснах. Добре. Браво на мене. Аре, продължавате ли, бе? Батки. Трябваше да заложа на наша два. След тук спечелим ли, може би ще бием. Ако те спечелят, че е доста спорно на третия рунд. Аре, зарежда. Туф, туф. Аре, само не съм сам, ако може. Защото друг не вижда. Ето го моя. За. Добре, всички са тука. Къде си? Къде е то? Гръмнаха ме. Айде нашия. Не единия го уби. Едно въз едно. Аре, гръм, готов е, браво. Браво, бе, печелим. Печелим. Раунд уинър, мисля, че това трябва да е матч. Не, трети рунд ще играе. Може би сега, ако те спечелят, ще продължим, не знам.
Айде, LTS, последен рунд. То много бъгва, май. Нищо. Значи имам лак. И какво стана, бе? Не мога да са ми струшили колата една. Къде си? Къде си, бе? Видях го. Къде си, бе, братко? Не, тук ще ме оцелят. Бърках. Какво се стреля? Аз тя не ги виждам. Чай, един май идва. Къде, бе? Чакай. Май е оттам. Не мога да проследя откъде се стреля. Ето го, видя го. Много е малко, бе. Аз не мога да го прострелям. Свършваме ли ви тук? Опа, малко се траснах. Добре, единия го разбихме. Чай другия сайт. Yes! Добре, матч уинър. Са трезли. Матч уинър, yes! 3 кила. Яния Прага също има 3. 6000, 7 почти. И много RP. Доста RP, наистина. Не съм чак толкова зле. То в следващите... това няма да е епизод. В смисъл... онлайна няма да е на епизоди, просто ще са клипове, няма да са епизоди, защото не може да кажем колко ще са, те ще са много. Аз го лайквам и да, това беше от мен за този епизод, за този първи клип на GTA Online, надявам се да ви е харесал, до скоро.